No tak to začalo ковидем. Всичко започна с ковид-епидемията, когато нямахме възможност да се виждаме. А моята внучка много красиво рисува. Разстоянията обаче ни отдалечаваха, тъй като внучката и родители живеят в Прага, аз живея в Бърно и затова родителите ми изпратиха нейните картинки на мобилния телефон, от които аз се вдъхнових. Това е нашата съвместна пета изложба с Марианка. Аз имам и по-малко внуче, Адамек, и в момента ме интересуват неговите неща, тъй като Марианка вече е малко по-голяма, много по-прецизно рисува и нещата им не са чак толкова интересни, докато Адамек подхожда все още по-детски и всъщност за бъдеще предвиждаме да направим един проект, една изложба, която да се казва Адамек и Марианка. Но то я делам уж оправду. Това, което виждате зад мен, с това се занимавам повече от 60 години. Започнах още, докато учех във Висшия институт за приложни изкуства в Прага и когато получихме тема за проект Обекти, аз реших да правя точно това, като се бях вдъхновила от словашкия занаят. Аз самата произхождам от Словакия и там традиционен занаят е именно работата с тел. Разбира се, отначало не ми се получиха нещата и затова аз измислих чисто моя собствена техника. И освен с тези неща, които виждате зад мен, аз правя и бижута от тел. Тук малко игра на думи, моето име е Шперкова. Шперк на чешки е бижу. Тоест, заради фамилията си трябваше да се пробвам да направя и някое бижу. Всъщност наистина се занимавам доста дълго време с бижутата. Първоначално ги правих само за себе си и за моите приятели, но след нежната революция, след отварянето на границите, имах доста фенове в Виена, в Германия, в Америка. Доста се купуваха и се харесаха нещата в Япония, в Русия и в Китай. Някакси ми допаднаха, може би.